Намираме се пред днешната черква Свети Седмочисленици, която представлява едно преустройство на джамията Кълча Дервиш Мехмед Паша, построена от Синан, на мястото обаче на по-предишен православен манастир Свети Иван Рилски. Както виждате, мястото е свято, свещено, на него се редуват храмове на християнската религия, на мюсюлманската и пак на християнската. Синан е бил поканен и изпратен или извикан тук от известен босненец по происход висш чиновник Мехмед Паша, за да построи тази връзка, и данните са, че за първи път е дошъл 1526 година, като джамията е завършена 28. Тогава Синан е бил един зрял майстор, но практиката му е била повече военни фортификации, мостове и различни други военни обекти, като много вероятно е това да е една от първите му джамии. Сега той не е бил още главен архитект на империята, така че може да се сметне, че това са някакви първи опити, но те вече ясно показват неговата концепция, която ще се наложи като официална, може би, концепция за Отоманската джамия или джамията на Отоманската империя. Това са една общо взето много проста по обем, по план сграда, с квадратен план, кубична като обем, с купол над кубичното тяло, т.е. центрично куполна постройка, от която, за съжаление, не е останало много, така че реконструкцията, направена през 1903 година, е запазила идеята, която виждаме зад нас, с необходимите добавения за християнската религия. В този смисъл сградата е интересна с това, че бележи, поне по мое мнение, началото на една такава концепция на джамиите в Османската империя в един сравнително още не голям обем и физически размери. Куполът е така наречения сферичен купол, диаметъра му някъде около 15 метра. По-късно всички тези размери ще се увеличат при големите постижения на Синан. Общата същата концепция може да бъде видяна и в Баня Баши джамия, както и в някои джамии в Видин, в Разград, за което колежката архитект Миряна Йорданова би могла да разкаже по-подробно, както и, разбира се, допълнително за тази джамия. Сега тя е популярна като черната джамия, за което може би има няколко причини. Едната е, че минарето е било облицовано с черни плочки. Другото е самата вече идея, че е бил разрушен някога православен манастир. А след освобождението съвсем се получава и политическа окраска, тъй като двора на джамията, целият район, който си загубил и на мястото, на който се намира тази градинка, до някъде старите постройки са били превърнати в затвор. В него е лежал Петко Каравелов, гроба му се намира на гърба на джамията, а джамийският комплекс, разбира се, е имал и медресе, може би библиотека или болница, т.е. един джамийски комплекс е нещо доста сложно и около, да, по периферията. Така че запазена е всъщност идеята за една джамия от Синан, може би една от така важните, които илюстрират неговата концепция. Синан е най-известният, вероятно, архитект на Османската империя. Един архитект, който е обвеян с изключителен ореол, който е построил вероятно над 330 паметника, за които се водят на негово име. Това е един обект, ние сме пред един от неговите обекти, разбира се, преустроен в последствие. Това, което той прави, е да изведе класическата архитектура на Османската империя до едно най-високо стъпало и да я превърне в световна ценност. За него се казва, че османския Паладио, за него се правят сравнения такива световно известни имена.
Защото той е един универсален архитект, който създава изключителни архитектурни пространства. Такова и пространството на Имарет джамия, тази, която тук е съществувала на това място, което е изразявала философията на османската на религия, на мусулманството, за единния свят, за единното пространство, което има връзка с космоса. И така неговата философска интерпретация на религиозното пространство е в най-висока степен изразена в неговото творчество. Какви са обектите, които той е построил? Не са обекти. С спомните, че по време на кладата аз мога да се Стъмни са, а не от това, просто се стъмни. Нещо повече за обектите, които е направено в България. Ами, Нека да се почне от това. Аз не се спирам. Или да спра за да Не, нека сме спирали. Готови? Няма никъде сигурни данни за обектите, които той е построил на днешната територия на България. Но в най-висока степен се знае, включена и в други каталози на турски изследователи този обект, както и безспорно Свиленградския мост. Тук е момента да кажа, разбира се, че Свиленградския мост е бил изграден като един цялостен комплекс с джамия, с имарет, с кервансарай. В днешни времена е оцелял само мост. Друг обект, който се намира в София и се свързва с неговото име, във всички случаи е построен по негово време, когато той вече е главен архитект на Османската империя. Това е Баня Баши джамия, която е много добре запазена и бихме могли да я видим вече в нейния пълен вид. Има още два обекта, които се срещат в нашата литература, в една история на българската архитектура, написана 65-та година още. Джамията във Видин и джамия в Русе се свързват с неговото име. Сигурно ли, че те са много? Никъде няма точен документ, който да свидетелства за който и да от обектите, за които говорим. До такава степен обаче неговия авторитет и такав е ореола на неговото име, че му се приписва и моста при Навестино, който е построен 50 години преди той да се е родил, например. Така или иначе, за тези обекти, за които говорим, за Баня Баши джамия и тази джамия, която е била на това място, това е по негово време и може почти със сигурност да се твърди, че той има участие в това. Може би... Чакаме само за секунда. Извинявайте, че... Няма нищо. Сега е тихо. Може така да се каже, че когато той става главен архитект на Османската империя, защото, разбира се, буди много интерес как е възможно, даже очудване, удивление, как е възможно един архитект над 300 обекта да е създал в империята и още толкова да му се приписват, които не влизат в този списък. Така, моето обяснение е следното, че в това няма никакъв проблем, защото той е главният архитект на империята. Сега до каква степен той участва в това, но той във всички случаи одобрява тези проекти. Школата на Синан също е малко под въпрос, особено когато се говори вече като главен архитект на империята. Школата на Синан се създава от главен архитект и хора, които са около него и работят. Вече като главен архитект той наистина отговаря за обектите, които се строят в империята, вероятно най-значимите обекти. Той лично е проектирал и лично се е ангажирал така пълно с тяхното изграждане до последния момент. За някои, вероятно, той просто е давал своето одобрение. Може ли да се говори за някакъв почерк, който може да се познае във всяка една от неговите сгради? И може, и не може. Защото всеки един от обектите, а те са много разнообразни и по жанр, са в зависимост от околната среда, от градоустройствената обстановка. От друга страна,
той проявява изключителна наистина чувствителност към тази заобикаляща среда. Но може да се говори и за единност, която въплъщава стила, в който той работи. Това е класическия стил на Османската империя. Това са центричните пространства на обществените сгради, включително и на големите комплекси, симетрията в тяхното развитие. Точно класическата форма може да се отнесе съвсем точно към него. Разбира се, може би тук е мястото да кажем, че преди Синан има много известни турски архитекти, които, представляват неговите предшественици и той развива архитектурата на Османската империя. Империята е една действително много силна империя, това е известно, достигат до Централна Европа нейните граници и културата в тази империя е много висока. Може да се каже, че той следва нишката, която... Естествено, следва едно развитие. Той не е един феномен, който избухва с своята поява. Той просто наследява и доразвива това, което неговите предшественици са направили. И главните архитекти, включително на империята. Стоп. Това е Бане Басиджами, която е оригинален паметник, без преустройство и една от най-известните, може би най-известната джамия в София. Тя е много добре поддържана и в момента действаща джамия. Смята се, че е завършена някъде около 1566 година, т.е. с десетилетия по-късна от черната джамия и също се смята, че е дело на Синан. Интересното е, че по това време Синан вече е най-известният архитект в Отоманската империя. Занимава се с проектирането на големите джамии в Истанбул, Сюлеймания, след това в Одрин, Селимия, така че е малко чудно защо се е взел точно с тази не много голяма по физически размери джамия, което значи, че или самия той е оказал някаква чест на тогавашния град София, или може би и негови ученици са помагали в нейното проектиране. Това, което обаче е интересно и което до някъде е свидетелство, че това все пак е свързано с творчеството на Синан, е, че концепцията за тази джамия е почти същата, каквато беше за черната джамия, както и джамиите в Разград, до някъде в Видин. И най-интересното е, че пак имаме върху една квадратна основа, сравнително обикновена, изкачване нагоре, но тук е един от интересните похвати на Синан от квадратната основа да се премине към един осмоъгълен обем междинен отгоре, за да се стигне до кръглия тамбур или кръглия нисък барабан, както се казва, върху който почива и самия купол. Понеже тук всичко е оригинално, може да видите зидарията, градежът, който започва отдолу в това тяло на квадратна основа, който всъщност е наследен от Византия. И тук искам да вмъкна, че самата архитектура на Отоманската империя, като за всяка империя, разбира се, събира всякакви актуални за империята влияния и всякакви други наследени строителни опити и тенденции. Тоест в отоманската архитектура, разбира се, присъстват и антични моменти, още от Персия има влияние, най-много естествено те са от Византия. За Византийската империя, която е наследена от отоманската, също би трябвало да кажем, че като всяка империя, тя е конгломерат. Няма византийски език, в известен смисъл няма и византийски народ или византийска нация, така че културата, строителството и архитектурата са един конгломерат от влияние. Когато обаче ти идва Синан, той дава един синтез, бих казал, на тези влияния и в този смисъл този период се смята за класически, в който именно се оформя тази идея, която виждаме пред нас, макар и в по-малък размер и обем, отколкото големите джамии на Синан в Истанбул и в Одрин, която се оказва до някъде нещо като стил, не толкова личен почерк, но нещо върху което почиват и следващи етапи. Дори синята джамия, която започва след Синан при един от следващите главни архитекти, в известен смисъл е свързана с тази концепция официална, само че там вече се усеща барока с една каскада от куполи и полукуполи,
каквато ние тук